Чакайте, че на снимка да не вляза тук. Здравейте отново, здравейте, обръщаме се. Защото имаме още един лектор и вие го заслужавате, както се казва. Не знам дали забелязахте, топло е в София, но най-топлото място в София са туалетите на Кабана. Значи там не е за застояване, който е бил разбран. Дами и господа, сега на вашето внимание третият ни лектор за вечерта. Как може да се провалиш не един, а два пъти по един и същи начин? Почти да загубиш бизнеса си и до какво водят миксираните очаквания. За изкуството да настъпиш мотиката два пъти ще ни разкаже Кирил Петков. Лъжа. Нарочно ме прави. Кой може да настъпи мотиката два пъти? Той, разбира се. Не, дами и господа, вашите аплодисменти сега може да дигаш ръка много високо. Петко Каравачев! Благодаря. Чуваме ли се? Да. Благодаря на всички. Леле. Какъв различен формат? Излизал съм пред най-голямата аудитория, 750 човека. Излизаш като робот, казваш каквото искаш да кажеш, партийна конференция, хората пляскат, който там нещо договорира, излизат, влизат. Излизал съм пред парламента в Лондон, не пред цели, пред малка комисия, слушате хората, ти умираш от страх. Но може би това е най-предизвикателната група, пред която съм излизал до ден днешен. Искам първо да благодаря на организаторите. Еле ми се обади. Петко вие познавате, много от вас се познавате. Петко, ти си перфектният, перфектният ни лектор, сега ще излезеш, ти си много прикази, всичко ще говориш Викам, добре, излизам. И аз не знам къде ще изляза, пред какви хора, за какво ще говоря. Ани ми се обажда след няколко дни и ме поля със студена. Петко вика, това не е този формат, който ти си свикнал да излизаш. Това не ти е телевизията, това не ти е Bloomberg, това не ти е националната телевизия. Това е съвсем различен формат. Тук трябва да си, не да си правиш реклама, тук трябва да кажеш как си се провади. Така че дойде време след доста години, някои от тях дори от миналия век, да поговоря, кой копче ми тъскам за нагоре? Дяволто! Успях ли? Ето ме и мен. Хората в момента ме познават основно в индустрия, други стартъпи, които правя са програматик, там съм така малко по-настрани, там съм на менеджмент екип, който го ръководи. Ментор съм в Artria, на гигантска американска организация и помагам на ISO да правим стандарти за изкуствен интелект и блокчейн. Така. Преди обаче да има блокчейн, нямаше дори интернет. Това се случва, може би, кога? В средата на последното десетилетие на миналия век. Петко свършва казарма, почва някакви университети да записват български, чужди. Първият компютър, на който седнах, беше 1988 година, абсолютен шанс. Първа паралелка, няма такива хора. Това беше голям шанс, който ми беше даден в училище. Първи собствен компютър 1994 година, дори два. Mac и PC, един до друг. Абсолютен бог. Хората нямат, те не знаят какво компютър, 5+2. Третия dial-up, нарочно помолих организаторите да махнат една думичка от това как да хванеш интернет 96-та година. Хващаме се две момчета с една кола, аз нямам книжка, заставаме пред организация, да кажем, посолство, което има достъп, не трябва по някакъв начин да се вържем, няма да ви разказвам истории. Успяхме да се вържем в интернет 96-та година. Много малко хора бяха виждали какво е това чудо. Аз ви говоря за едни времена, в които не телефони нямаше, имаше дуплекси, т.е. трябваше да изчакаш съседката да говори с нейната съседка, преди ти да можеш да дигнеш телефона. 98-99 година, прекрасни, между другото, предишни лектори, малко ще подкрадна нещичко от техните презентации, страхотни бяха и двамата. Нямаше нищичко. 98 година започна да се развива фондовия пазар в България. Ние сложихме костюмите, вратовръзките, ще ставаме брокери на ценни книжа. Тогава аз бях един компютър, жил в една така относително голяма фирма, винаги в топ фирмите съм работил. И един ден моят шеф каза, бе, ти що не искаш да станеш брокер на ценни книжа? Аз направо истина, аз брокер на ценни, аз съм тук IT гай, нали? Да, вярно, голяма фирма, но все пак в един момент
се оказа, че съм единствения, който си е взел изпита и после казва Петко брокер на ценни книжа. Петко си цен с цялата фирма, гигантска масова приватизация, купуваме фабрики, продаваме. Петко единственият брокер беше фантастично, но тогава се случи фирма 1. Тогава си казах един ден, Петко вижда си кариерата в банковия сектор, в финансите, тя се подреждаше, то беше ясно какво ще се случи, следващата стъпка. Обаче тия никнещи технологии, които излизаха по това време, нямаше интернет, нямаше такова нещо. Аз не знам дали си спомняте това време, някой от нас си го спомня. Сега в момента това е прието като даденост. Хората навсякъде с телефони снимат. Някои от вас в джобовете си имат повече, отколкото целият български интернет. Имаше тогава целият български интернет. Сметнато е, че в момента в един мобилен телефон има повече от процесорната мощ на целия НАТО блок към 90-та година. Вие може да си представите информация за всичките ядрени глави, вие ги имате в джоба си и си пращате снимки и TikTok. Беше много отдавна. Никой не ни казваше какво да правим. Ние почнахме от нулата. Нищо не знаехме. Никой. Трябваше да се направят фирмите. Първите фирми пропъпили за нещичко. И аз какво да правя? Си казвам, запознахме се с една група млади хора. Казах си, дайте да правим, какво да правим? Web Design Studio. Човекът, който ръководеше компанията, страшно и до ден днешен сме така добри отношения. Човекът, който ръководеше фирмата, каза, аз се чудих между интернет технологии или да правя визуализации, или реклама, или медии, или вестници, или какво да правя. Всичко се правеше тогава. Беше всичко новаторско. Айде да правим заедно в тези интернет неща. Когато започнах, перфекционист, разбутах нещата, веднага програмиране, сделки, всичко минава през мен, абсолютно, продажби, оферти. Смея да твърдя, че 10 години пазара на веб дизайн се правеше с шаблон за оферти, който дойде от мен. Смея да го твърдя тогава. Нямаше AI, нямаше от кой да откраднеш, нямаше учебници, нямаше нищо, нямаше Wikipedia, нямаше къде да видиш. Всичко, интернет беше девствен, така може да се каже. Ние трябваше да научим. Банките нямаха вебсайт, никой нямаше, нищо, нямаше телекоми, имаше БТК. Трябваше връзки, да си намериш, да те вържат. Имахме интернет по 1-2 часа на ден. Правиш дайлъпа, влизаш, излизаш. Нямаш. През това време ние трябваше да оцеляваме да правим първите сайтове. Трябваше да учим бизнеса, как да си прави, как да присъства в интернет, заедно с още няколко други компании. А моята амбиция, с която идвах от сектора финанси, беше печелившата компания. Тая с кинтите, с парите. Веднага исках да правя повече пари от останалите. Това беше моята арогантност. Аз исках да бъда повече от другите. Само че нещо не си бях направил добре сметката. Събрах се с прекрасни хора, малко подцених какво е орташката работа. Малко подцених, веднага исках аз да бъда повече. Играх в банк, един ден така говорихме си с хората, с които правихме бизнес. Аз казах, трябва да направим партнершип, не може това тук, едноличен търговец, фирми се правят много трудно, тогава беше много трудно да се правят, сега се правят за 5 минути, тогава се правиха много трудно, отнемаше месеци, адвокати, истории, капитали и така нататък. Аз ти казах, аз искам моя fair share. Той каза, да, аз съм основателя, искам моя fair share. Казах, аз моя fair share, аз моя fair share, аз моя fair share. И така, приключи с мен, тропвайки с крака, тръгвам си, ставам, ти ще видиш, ще се научиш. Аз съм човек, от мен идва бизнес. Аз съм търговеца, аз съм с технологии. Подцених другата страна. Човекът беше твърд и упорит, не знам коя злодия, но най-упорит. Той каза, ти ще видиш. Съответно, продължихме заедно в отделни посоки, аз продължих с 10 лева, защото съм много устал. С тия 10 лева направо се закотвих, бях избрал скъп университет, бях избрал скъп начин на живот, както може да сетите. Айде при мама обратно. Мама, можете тук така, готвено, аз после да се тази вече. Това е. Петко с купоните, Петко с вебсайтовете, Петко с това се връща обратно при мама. Айде обратно в мазетата, айде обратно почваш от нула. Тогава осъзнах какво е и да си от другата страна на партньорството. Не само от своята. Своята е лесна, ти си арогантния, ти си коки, както казват англичаните. До тогава не го знаех. Тогава разбрах по трудния начин какво правят и другите партньори. Много бързо успях и тая мотика да я настъпя. Тръгвайки си от тая фирма с 10 лева, направих веднага следващото. Къде Петко при големите момчета. Всичко в тази държава се държи от някой, знаете. Няма нужда да ви казвам. До ден днешен е така. Всичко се държи от някой.
Може би с изключение на стартъп сектора. Може би с изключение на високите технологии, но тогава все още се държеше и до ден днешен от някой. Веднага, Петко, при големите хора, хайде да правим те съответно. Разбира се, ти си технолог, ти си чудесен, хайде да правим нови бизнеси. Ние сме много заети, ти почвай да ги раздвижваш тия неща. Телевизии, медии, банки, всичко това ни става клиент за нула време. Експоненциални обороти, буквално. Знаете ли, ние правихме в първата фирма, правихме сайт по 200 единици долара. И втората вече ги правихме с хиляди отзад, 200 хиляди. Тоест толкова голям беше там. Вървяха нещата, офиса се пълни с хора. Голяма част от интернет кадрите, сега в България, голяма част от стартъп оунерите са кадри, които са тръгнали от фирми, които съм бил управител аз. Петко обаче пак не си научил урока. Пак е арогантен, пак е надменен, пак отново и отново. Той продължава да не слуша останалите. Той продължава да слуша само собствения си глас. Да, вярно гласът на перфекциониста, но своя собствен глас. И Петко отново натиска там, много по-силно този път. Отива при големите хора и казва, аз тук, и те, ти каквото? Аз тук, каквото? Моя фершел. Петко, и аз си виж, договор, че това пиче. Айде, Петко, започна с 20 лева. Приключи с 20 лева, с които направи още по-успешен трети бизнес, но не сбърка никога отново първите си две грешки. В общи линии, може би изглежда малко по-така розово, отколкото тия провали бяха, но тогава за мен това бяха огромни провали. Тогава, буквално, особено при втория, загубих голяма част от приятелския си кръг. Аз бях развенчан, аз бях постоянно човека с най-новите телефони. Един от първите телефони, може първия в София с камера. Може ли да се снимаме? Дай ми го, искам да го видя това нещо. Можеш ли ми го дадеш назаем, вадя сим картата, давам на човек. Тая вечер той ще е с приятелката си да се снима. И имах от тия телефони, дете се отваряха с клавиатура. Дай вика да пратя СМС на гаджето. Викам, това ще е от моята сим карта. Моля те, искам само да напиша СМС. Такива бяха историите тогава. Това се случи през уния години. Бизнесът вървеше напред, аз подцених партньорствата и да стигна до изводите. Научих ли нещо? Освен класическите истории с съдружниците в България. Трябва да внимаваш, трябва да се поставяш в краката на други. Не може да си сам, ти не си сам. Аз исках да играя соло. Това не го научих го по трудния начин, с шамарчета по лицето и краката. Да съжалявам. Второто нещо. Урболешката работа. Давайте да работим, да правим. Не, до някъде. Момент. Спрете, чакайте. Ентусиазмът е страхотен. Спрете малко, чакайте. Дайте да ви, има адвокати. Слушайте ги тия хора. Те са важни за вас. Другото, никой, особено от днешна гледна точка, никой не ме интересува, че си бил първи в дадена работа. А да си направил първия най-успешен проект в дадена работа. Това, че ти си първия там с стартъп и лъпи голяма работа. Правили си най-успешния стартъп, това интересува хората. Така че ако искате да работите соло и да бъдете успешни, гледайте да бъдете най-успешни в нещо, не първите. Първите са, може би често се провалят. И другото, научете си сами да работите. Аман от партньорство. Опитайте се да видите на врата, що му е довело. На вълка, що му е довело. Това от мен. Два силни провала. Големи уроци, големи И време за въпроси. Къде имаме вдигната ръка? Ето там имаме вдигната ръка. Много ми е интересно това последното нещо, което казахте за партньорствата, работете сам. Имате ли някакви изводи, които вие сте си направили с какви партньори трябва да работите, или като цяло вашия извод е просто всичко правете сам? Знаете ли, партньорската работа е много, тя е като танц. Но в интрото беше казано, че ние трябва да умеем, съжалявам за чуждиците, не обичам само да вкарвам английски в думите, но трябва да умеем да усещаме очакванията на другата страна. Партньорството е като брака, редовно трябва да си преповтарят тия обещания, които има. Трябва да се чуваме къде сме. Трябва да знаем, защото какво е партньорството? Това е едно ООД или АД или какво е там. Но каква е ролята на партньорите? Тя се видоизменя през годините. И ако трябва, може би всяка Коледа или на вашия фирмен празник, повтаряйте си целите на компанията. Събирайте се, говорете си.
Но ако не може да работите с партньори, по-добре го направете сами. По-добре направете организация, в която вие сте отгоре и носите изцяло отговорност. Защото партньорите, често партньорските отношения се провалят, защото единия казва, аз очаквах ти да направиш това. Той казва, чакай, това не беше ли твой ангажимент? Избягвайте това нещо. Или бъдете супер откровени в тях, или ги избягвайте. По възможност. В България е все още трудно да се прави нещо. Много благодаря за въпроса. Надявам се доволни от отговора. Ето, тук дамата чуде. Здравейте, два въпроса, може би 3. Добре. Още не съм решила. На колко години бяхте, когато се върнахте пак при мама? И може ли да направите паралел между отношенията ви в партньорствата в бизнеса или в личния живот? Има ли нещо, мислите ли, че от едното сте взели за другото като урок или има някакво, как се развиваха и нещата ви в личен план през това време? И последния, как си избрахте първия екип? Много добър въпрос. На него последно ще отговоря, защото трябва да има някакъв съспенс. Върнах се на възраст, на която е неприлично голям да се върнеш, което се оказа една детска възраст прямо сегашните стандарти. Върнах се на около 23-24, но се върнах след като бях дал заявка, че аз повече няма се върна. Нали? И съответно вратата беше отворена, знаеш си къде ти е стаята. На втория въпрос е, вижте, Христо беше много добър. Христо трябва да го слушате повече. Ние трябва да го слушаме. Аз съм голям фен да вземем от спорта неща и да ги слагаме в бизнеса. Разберете, ние в бизнеса сме големи проклетници. Мислим си, че ние ще вземем от семейството и ще слагаме в бизнеса. Глупости, булшит. Вземе от спорта. Един екип е спортен екип и фирмен екип, а не семейство. Ние сме приятелчета, ние сме бъдита. Не, бъдитата са за друго място. Тук ние сме екип и трябва да работим като спортен екип. Много повече, отколкото като семейство. Това е голяма грешка и българите ние научаваме по трудния начин във всички сектори. И затова има ли някой, който е правил партньорство, който да не се оплашил от оная работа отгоре, урболешката и партньори, и проблеми с съдружието? Почти няма. Почти не познавам. Вижте, чак в третия си бизнес направих добро партньорство с хора, които са професионалисти в тази работа. Те знаят. Ние с тях не сме бъдите. Ние с тях сме ясно и точно разпределени. Не ходим си на гости. Не всеки уикенд. Ние сме приятели, но бизнес приятели. На третия въпрос. Имаше един момент, ако беше миналата година станало това шоу, наистина ще бъде по-интересно, защото хора нямаше за никъде. Ама никъде. Пускаш обява, плащаш, HR, не знам какво, тук има, не можеш да намериш за никъде място. Това е малко по-хладно, да го кажем. Много бизнеси освобождават хора. Но тогава беше супер трудно. При първия си екип, аз казах, то нямаше Джобс BG, може би сега си Пламен, който основател го познавам от преди да го направи. Нямаше Джобс BG, вика, там някъде ще пуснем една реклама. Какво ще направим? Ще кажем в толкова часа, елате, който иска да програмира при нас. Дали ще се отзоват нова. 71 човек. Мене ме застрача. Офиса беше близо до Витис. Те си помислиха, идват хора и викат, някаква тук нещо, кастинг ли има за това? Стоят програмисти. Аз съм тогава, никой не ти казва какво да направиш. Как да организираш, че трябва по часове, че на всеки трябва да фиксираш. Както ме виждате и много бърборя. Тогава и срещите бяха дълги. 71 човека беше 24 часа почти. Но си изчакаха хората, видяхме се и така нататък. Първият екип беше така. Правиш аудишън, дойдоха хора от всякъде. Беше много интересно. Чудесно, даваме с следващия въпроси. Имаме тук зад. Здравейте! На позицията, на която сте в момента, ако има инициатива, за която няма да бъде много profitable, но ще има голям бенефит за обществото, ще се включите ли в нея? Това е много лично въпрос. Знаете ли, аз имаше един момент, в който исках да се занимавам с политика, обаче никой не ми вярваше за мотивите ми, с които исках да се занимавам с политика. Всеки каза, стига, ти си тия комерциални помисли, ти няма, там си нещо да има, да направиш, да вземеш. Някаква обществена поръчка, викам, не участваме, не. Нещо влияние, не човек, отивам да си оправим квартала и тръгнах от най-високата позиция за политика. Домоуправител. Поверете ми, това е
това е най-големия политик, който ще срещате през целия си живот. И най-близкият политик, който ще срещате. Трябва да ви кажа, че ако някой път сте били домоуправител, аз бях за 6 години и в нашата кооперация всички са, ти направи това с хора, като така. Нали, наистина много неща се случиха, но е много тежка работа. Не знам дали би го направил отново. Честно ви кажа, сега имам семейство, деца, трябва да се грижа за тях, трябва да им оставя нещо след мене. По някакъв път тия обществени инициативи не са много благодарни към семействата на тия, които са най-отслед. Вече имаме микрофон, дамата вдига ръка. Здравейте! Искам да попитам, случва ли ви се и как управлявате хора от екипа си, които са вас във фирма 1-2? Вашия профил. По някакъв път ме гледам да има много възглавници, когато искат да си счупят главата. И с разбиране, и колкото и да се опитвам да кажа, аз това съм го виждал, ти виждаш, че човек е готов да си счупи главата. Той е, ама ей там. И го виждаш и му кажеш, знаеш, аз съм, да. Изчакай. Някой път трябва да оставиш човек да си счупи главата, гледай да си наблизо, да го фанеш, като се изправи. Така се действа. Имаме ли още въпроси? Да. Здравейте, благодаря ви. Моят въпрос е, кое ви помогна да видите чашата наполовина пълна в най-трудния ви момент? След тия 20 лева от втория бизнес. Те сега изглеждат направо 20 стотинки, но тогава 20 лева. Заведох екипа в едно кафе, което за 20 лева това бях много пари, през ония години. Това 20 лева си беше, едно кафе беше 1 лев, значи 4-5 кафета, 5 лева. Глупости, 18-19 лева сметка, викам дали ще мога да я платя. Ей тия хора, които казаха, ние сме с тебе, каквото и да стане. Ще стоим, добре, станало проблем, случило се с тебе това, правиш нов проект, ние сме за тебе. Тия хора ми помогнаха. Просто като го видиш в очите. Защото сам, какво да се погледнеш, ти си се провалил, пич. Сори. Няма какво да гледаш, ти се разревеш там. Мъж на какви години, очаква се от тебе някакви успехи, пишат те по вестниците, ти си провал. Това е. Ей, тия хора ти помагат. Няма време за още въпроси. Здравейте. Моят въпрос е свързан с как да направете го сами. Може би така хубавата българска дума soul sucking беше, когато пробвах да правя проект сам. Как се справяте с мотивация? Това да имаш партньор, един от друг, да се мотивирате, да се нахъсвате. Как се случва, когато си сам? Ами, имаше един сериал още преди да се роди, така че било още по-преди това. На всеки километри, като нямаха, нали, какво да снимат като материал, един ден бяха заснели една серия с един спортен автомобил на Витоша. И понеже пуснати в отпуска целият екип и цялата серия представлява един спортен автомобил, който се състезава и го спира тогава един, то не е било катаджия преди 9 септември, е бил там някакъв. Спира, вика, ти що караш толкова бързо? Вика, състезавам се. С кой се състезаваш? Вика, сам си се състезавам. Вътрешно трябва да си изградиш, извинявам се, че вътрешно трябва да изградите моралния си компас. Е много важен да не го губите. Критериите за успешност, които са. Постоянно да си следите пулса като организация и като човек. Мога ли да се справя с тая турба проблеми? Времето гледайте също. Давайте си време за почивка. Аз не си давах време за почивка. 20 часа на ден, 4 часа спане. Няма семейство, няма куче, прекрасни хора са в момента около мен. Тогава го нямаше това нещо, как си с 20 часа на ден мога да работя. Голяма грешка, това ти изсмуква и ти изхвърля. Давайте си почивка. Това е моя цел. Все пак само ти прекъна, разбираш ли, така ми почивка като чува. Добре, още един последен въпрос, но това няма да бъде края, разбира се, защото ще имате възможност
след това да се срещате на живо с нашите лектори, така да се поговорите с тях, но имаме ли сега още един въпрос? Ако нямаме, нямаме ли? Тогава, аплодисменти! Сега можеш, всъщност няма да заповядаш никъде, ще застанеш тук с мен и ще поканим другите лектори да заповядат тук с нас.